Русия за пореден път беше обхваната от така наречения черен август, когато икономиката на страната се срива, а въздухът е наситен с недоволството на елитите и страха на гражданите. И руснаците прекрасно знаят, че черният август е нещо много лошо за тяхната страна. Преди 35 години, през август, група комунисти организираха преврат срещу Горбачов и започнаха процес, който само след няколко месеца разруши Съветския съюз. Точно 7 години по-късно, също през август, Русия беше ударена от дефолт, който срина рублата за една нощ. Още след година, отново през август, бойци нахлуха в Дагестан. Така започна войната, която издигна на върха на властта тогава неизвестния офицер от КГБ на име Владимир Путин. Тоест август ни донесе още едно нещастие. Атомната подводница Курск също потъна през август. Войната срещу Грузия също започна през август. И ето сега, през август 2026 година, рублата се срина до нивата от март, бюджетният дефицит излезе извън контрол. И дори кметът на Москва Собянин за първи път публично не се съгласи с икономическата политика на Кремъл. И ето, експертите вече видяха в тези събития тревожна тенденция за Русия. Това е същият този черен август. Нека разберем какво наистина се случва и дали наистина в Русия е настъпил поредният черен август. Казвам се Алексей Печи, нека обсъдим тази тема. Но преди да започнем, ще ви помоля да се абонирате за канала, да харесате епизода и не забравяйте после да напишете какъвто и да е коментар в подкрепа на този канал. И така, наскоро няколко световни медии публикуваха страхотни материали и ето, изнанията припомнят цялата мрачна хронология на черните августовски събития. Това е превратът през 1991, дефолтът през 1998, Дагестан 1999, Курск през 2000 година, войната срещу Грузия през 2008 година. И ето, всички експерти задават директен въпрос. А това, което се случва днес в Русия, не е ли поредният черен август? И тук е важно да очертаем настоящата картина. Напредъкът на руските войски в Украйна е минимален. Небето над руските градове се покрива с дим от украинските удари по рафинериите и логистичните центрове на Вайлберис и Озон. А дългите опашки по бензиностанциите и слуховете за нова вълна мобилизация предизвикват у руснаците недоволство, паника и страх. И както е известно, по някаква причина всички тези руснаци бягат. Например в Грузия. Показателно е, че лоялното към Кремъл издание Московски комсомолец тази година дори търсеше обяснение за тревожността чрез астрологията. Казват, че лунното затъмнение в опозиция с Плутон, планетата, която се асоциира с катастрофи, точно това е довело до случващото се в съзнанието на руснаците днес. Тоест, ако не сте разбрали, на руснаците се опитват да им замъглят съзнанието с астрология, само и само да не обясняват истинските причини за кризата. Те казват, че има криза. Криза няма, просто ви се струва, защото сега лунното затъмнение е в опозиция с Плутон. А самият Владимир Путин на съвещание по инфраструктурата призна щетите от ударите по складовете на Вайлберис, без да назовава компанията директно. Следва негов цитат. Само по себе си е ясно, че тези удари няма да имат, не предизвикват и не могат да доведат до никакви критични последици, въпреки че, разбира се, нанасят вреда. Това е очевидно, ние го разбираме, виждаме и осъзнаваме. След това Владимир Путин обеща възстановяване. Възстановяването ще бъде за сметка на държавата, т.е. за сметка на данъкоплатците. Казва, изгоряха складовете на Вайлберис, ще ги възстановим, руснаците ще се бръкнат, ще извадят пари от бурканите, защото трябва да се плати за войната. Нека да помислим какво прави този август наистина различен от обикновения журналистически шаблон. Защото черният август все пак е журналистическа фраза, която просто се е утвърдила в историята. Работата е там, че за първи път от дълго време насам откритото недоволство избухна не в някакви либерални среди или сред руските емигранти, а от устата на хора от най-близкото обкръжение на путинската система. Според Wall Street Journal, руските чиновници и бизнесмени все по-често изразяват открито недоволство от войната, която нанася колосални щети на тяхната икономика. Освен това, чиновниците в Русия вече открито се изказват против идеята на Владимир Путин да прехвърли изцяло икономиката на военни релси. Освен това, дори ръководителят на руската Сбербанк Герман Греф публично заяви, че обществото е заинтересовано от бързото приключване на бойните действия. Той каза, че по-нататък войната ще влошава още повече цялата икономика на Русия.
Но най-остро се изказа кметът на Москва Сергей Собянин, човек, когото по никакъв начин не можеш да заподозреш в опозиционност към Владимир Путин. Не. И ето неговата цитата. Да убиеш нормалния живот и нормалната икономика означава да убиеш самата страна. Това е реакцията на Собянин към идеите за превеждане на икономиката на военни релси. А по-рано Путин, както знаете, уволни главния икономист на Внешекономбанк Андрей Клепач, който открито започна да предупреждава, че военната икономика на Руската федерация вече стагнира. А победата във война на изтощение срещу Украйна, по негови думи, е невъзможна. И неизбежно ще доведе до краха самата Русия. И този смел човек просто го уволниха, за да не казва, че всичко е зле. Не, трябва да казват, че всичко е прекрасно. И ето такава твърда реакция на подобно изявление, като изявлението на Андрей Клепач, т.е. уволнение и сплашване. Но най-вероятно това няма да потуши недоволството, а само ще засили раздразнението сред влиятелните чиновници и бизнесмени в Русия. Ясно е, че за обикновените руснаци отдавна изобщо не им пука. Кой са те изобщо? Това е живо месо, руски Ивани, които просто могат да бъдат хвърлени в пеща на войната, нека там умират и толкова. Ето така. И от друга страна трябва да се разбере, че точно на това Украйна залага, атакувайки големия бизнес като Wildberries или Озон. Залага се на това тези чиновници и бизнесмени да започнат да разбират, че войната им носи огромни щети. И в техен интерес е все пак да озаптят този плешив джудже. Що се отнася до черния август, тук трябва да приведем сухата статистика. Рублата се покачи от ниво около 82 рубли за долар до 85, а такива стойности, напомням, не е имало от март 2026 година. Тоест вече дори изкуствено не успяват да задържат курса. Годишната инфлация за юли достигна почти 6%, а Централната банка повиши собствения си прогноз за цялата година от 4 на 4,5%. Веднага до 7%. Ето такъв скок е показател, че с икономиката има огромни проблеми. Инфлационните очаквания на населението са 13,7%, което е почти 2 пъти повече от реалната инфлация. А това означава, че хората се подготвят за най-лошия сценарий, т.е. те виждат сегашната инфлация, но казват не, тя ще бъде почти 14. И когато има такива очаквания, разбирате какво е настроението. Ключовата лихва беше намалена до 14%, но анализаторите вече прогнозират, че през октомври, дори през септември, намаляването най-вероятно ще бъде спряно именно заради нарастващите инфлационни рискове. И най-важното, бюджетният дефицит за 7 месеца на 2026 година възлиза на 6,5 трилиона рубли. По оценка на анализаторите от Сберсип, в края на годината дефицитът може да достигне 7,6 трилиона рубли. Тоест почти 2 пъти повече от първоначалната добавка. И ще ви напомня, защото според оценката на анализаторите, всички тези показатели, този спад на икономиката, инфлационните очаквания, огромната дупка в бюджета, всичко това. В края на годината дефицитът може да достигне трилиони, т.е. от януари, т.е. за годината. Падение экономики, инфляционные ожидания. Влезе в сила. Это все при том, что в России с 1 января 2026 года Влезе в сила мащабна данъчна реформа. Мнозина вече са забравили за това. Основната ставка на ДДС беше увеличена от 20 на 22% и беше въведена прогресивна скала на данъка върху доходите на физическите лица със ставки от 13 до 22%. А също така бяха затегнати изискванията за малкия и средния бизнес. Но, както разбирате, дори това не спаси бюджета. Тоест, това в известна степен, разбира се, направи тази дупка малко по-малка, но все пак не спаси бюджета. По официални данни към 18 август, има официални данни към 18 август. Русия вече е изхарчила малко над 30 трилиона рубли при приходи от едва 22 трилиона. Разликата продължава да нараства буквално всяка седмица. И последният штрих, това, което се случваше буквално през последните 2 денонощия, показва, че разговорите за криза отдавна вече не са теория. А вчера се появи видео на удара на въоръжените сили на Украйна по най-голямата заплаха. Кампанията срещу гигантите на електронната търговия в Русия се разширява, не се ограничава само до Wildberries. А това означава, че икономическата сметка за Кремъл продължава да расте.
Общите загуби на Русия в жива сила от началото на пълномащабното нахлуване в Украйна по данни към средата на август достигнаха почти 1,5 милиона убити, ранени и изчезнали безследно. А темповете на унищожаване на руските ивановци, т.е. жива сила, според същите оценки вече надхвърлят темповете на руския набор. Всеки месец на светата украинска земя загиват минимум 30 000 руснаци. Загиват или получават критични рани. Но в същото време Сергей Лавров, ръководителят на руското външно министерство, на Конгреса на партията Единна Русия на 22 август заяви, че Русия не възнамерява да преговаря с Запада и обвини самите западни страни в обявяване на война на Кремъл. Формално това звучи като непоколебима позиция на сила. Сякаш казват: ние няма да дойдем при вас да се договаряме. Но това изявление се случва точно в момента, когато рублата е на мартенските си минимуми, а бюджетният дефицит просто излиза извън контрол. А самият кмет на Москва, лоялен на Путин, казва на глас това, което по негови думи убива нормалния живот и нормалната икономика. Казва, че тази война на Путин убива нормалния живот. Равна сметка. Заглавието «Черен август» първоначално беше просто журналистически клише за поредица от исторически съвпадения. Тоест, виждахме, че наистина именно през август винаги се случва нещо в Русия. Но тази година за този етикет вече не стоят съвпадения, а конкретни измерими процеси. Срив на рублата до най-ниските стойности от месеци насам, ускоряваща се инфлация. Бюджетен дефицит, и то расте по-бързо от всякакви прогнози. И най-показателното е откритото недоволство вътре в самия руски елит, което вече се чува от ръководителя на Сбербанк и кмета на Москва. Путин публично настоява, че няма критични последици. Но обърнете внимание, ако преди казваше, че изобщо няма последствия, сега акцентира, че няма критични. Но на практика всичко става само по-лошо, по-лошо и по-лошо. И знаете ли, ако щеше да помогне, бих стискал палци, за да настъпи истински черен август буквално днес за Русия. За да може най-накрая да прекрати своето позорно съществуване. Тук ще сложа многоточие, вашето мнение, вашите изводи пишете в коментарите под този епизод, абонирайте се за канала, натиснете камбанката и не забравяйте да харесате. Това е всичко от мен, пазете се, довиждане на всички.